Здравейте, намираме се пред Майчин дом, пред приемното отделение. Сутринта на 13 юли, термина ми, бяхме тук, защото личният ми лекар, доктор Папукчиев, ми каза, че трябва да се направи запис на тоновете на бебето. Оказа се, че имам контракции, които не усещам и имам разкритие от 3 см. А дежурната лекарка в майчин дом ми препоръча да се разходя и след 2-3 часа да се върна, евентуално да ме приемат в болницата. Но ние дойдохме малко по-късно, 4-5 часа по-късно и се оказа всъщност, че няма да ме приемат. Дори не ме погледнаха дали имам още повече разкритие. И сега седиме така леко самотни на стълбите, в очакване бебето да се появи, но то не се появява. От тук нататък какво следва? Всеки ден трябва да ходим на запис. И в понеделник отново сме при личния лекар, за да видим какво е положението с бебето. Както виждате, там сме паркирали колата, имаме много багаж приготвен. Не правете като мен. Носа си 2 нощници. Задължително нощници искат, не знам защо, може би защото е по-лесен достъпа. Джапанки и чехли. Кърпи няколко по възможност. Хавлийка. От самата болница изискват памперси за бебето. И мокър кърпички. Тук съм взела и клечки за уши. Те по-скоро са за мене. Ако се къпя случайно. Макар, че повечето майки ми казаха, че няма да имам този лукс. И другите неща вече са дамски превръзки, защото след като се роди се почва... Почвате отново да имате цикъл. И мисля, че това са основните неща, така като гледам. Да, чашка, лъжичка, виличка. Мисля, че е това. Другите са лични неща. И така, доста багаж сме приготвили. И се връщаме разочаровани в къщи, защото няма да раждаме. Седиме в очакване. Това е от мен за сега. Ще се видиме, надявам се, скоро. Чао!